Здравейте! Ще покажа как можем да скрием папки и файлове в Windows без използване на външни програми от потребителите на същия компютър. Стига те да не са много големи експерти. Имаме два файла, които искаме да скрием. Един PDF и едно изображение. Им задаваме едни начални стойности да бъдат скрити. Те се виждат в момента, защото общата папка е с зададено да се показват скритите елементи. Имам един текстов файл, в който предварително съм изкопирала кода, който съм задала в публикацията. Този текстов файл преименувам разширението му на BAT. Кликвам два пъти и той ми създава една папка, която ще бъде скрита. В нея вкарвам всички файлове, които съм решила да скрия. Кликвам пак два пъти и ми е зададен въпрос дали наистина искам да скрия папката. Отговарям с Yes и Y само и Enter и папката се скрива. За да съм сигурна, че файловете няма да бъдат показвани при едно търсене, както например сега, махам отметката да показва на папката да показва скритите елементи и те вече не се виждат. Ако искаме да се появи отново папката с нашите елементи, с нашите файлове, които сме скрили, кликваме два пъти върху BAT файла и въвеждаме паролата. В случая аз бях задала предварително паролата да ми е 4 двойки. Enter. И ето е папката. За да видим отново нашите файлове, трябва да сложим отметката да ни се покажат скритите файлове. Този BAT файл трябва да присъства в общата папка, когато искаме да видим отново нашата папка, нашата скрита папка. През останалото време можем да го държим на една флашка или в архив, който има парола. Това е.